Молитва. Свободата е като хляб. Всеки ден се замесва, изпича и изяща. Свободата трябва всеки ден да е прясна, топла, сладка, достатъчна, за да я споделяш с други. Не ящи огризки, не ящи вчерашен хляб, не ящи подарен хляб. Сами си замесвайте и изпичайте хляба, за да го имате, за да не го просите. Засяда на гърлото вчерашния хляб, подарения хляб. Хляб наш насушни, дай си го сам.